We try to give young people a first idea on what it actually is like to work in a tech company. So today actually we have changed that. Last year we did more of an introduction program. This year we just threw Ivan into the cold water, and he gave actually input today that was fairly interesting. After the first 10 minutes he started to contribute. So I managed to talk to everybody in the company. I learned what they do in the company, what their responsibilities are, and how they contribute to the overall product of the company. And I really learned a lot from Stefan. I really did. I think it's good that we give young people the opportunity, because during that age you need to know. And where would you learn other than from a small company, from a startup? And I think having worked in large corporations for a long time, the innovation comes from small companies, and it's what will drive Bulgaria into the future. It's not the large corporations, because they come and they leave. So it's actually the SMBs which will guarantee the success of Bulgaria over a longer stretch of time. I'm inspired. I have been inspired even before meeting Stefan, but he really showed me that you can be successful if you manage to learn the most out of every opportunity. He has seized every opportunity given to him, and he has managed to make the most out of everything. He asked me this morning, so why did you do this? Yeah, and actually that's when I started to explain the small history of our company and how we got there. That's maybe more important, how we actually got there. And we've been through ups and downs. We had our challenges, and we still have them. I can give you a long list of issues we currently have and will have in the future. But I think that it's really important that you want to do this. Yeah, I mean, if you just think, yeah, it would be nice to have a company and do some stuff, that's all very good. But you really need to want to do it. And you need to have the energy and the stamina, the willpower, and to have the patience. Certain things take a bit of time. You need, especially when you work on a startup, it takes 2 to 5 years until you really progress. I chose Erics because it really fits my prospects for the future. I want to study economics and eventually get into the business consulting sector, and Erics really matches my expectations for the future. Sofia отдавна участват в тази инициатива и изобщо подкрепят всякакви инициативи на Junior Achievement, включително други форуми и други формати. Включително утре във Варна заминавам, за да подкрепя друг форум, иновационен лагер на Junior Achievement, така че изцяло си сътрудничим с тази организация, защото смятаме, че е много важно да дадем път на младите и да се опитаме по всякакъв начин да прехвърлим някакво знание и така добри практики към тях, за да може в последствие, евентуално чрез професионално ориентиране, да ги насочим и към работа за нашето предприятие, разбира се. Най-голямото предизвикателство е да привлечеш вниманието на студентите, в случая на учениците, които са още може би така неориентирани. Това, което разбрах от моя стажант Неси Вайло, е, че е много трудно да намери информация за това къде има варианти, възможности за стажове, обучителни програми. Всъщност това ни беше основният фокус на работата днес. Да му покажа къде, какво би имало като възможност, за да така развие и своята професионална кариера и да начертае своя професионален път. Много интересни неща научих, включително чисто практически за това как се търси наистина възможности за работа. Мога да кажа, че е много обогатяващо да се работи с млади хора, много обогатяващо и много вдъхновяващо е. И именно заради това ние все повече и от известно време, доста време даже, и все повече проекти развиваме в тая насока. Включително тази година започваме проект за професионални паралелки в училище в Девния и смятаме, че по този начин наистина бихме могли да ориентираме младите хора малко в по-ранен стадий, за да може в крайна сметка те да бъдат подготвени за бъдещето. Денят ми започна с една покана за конференция, която протече много приятно и благополучно. Научих много нови неща за тази професия мениджър на връзки с институциите. Не съм му възлага конкретни задачи, защото всъщност целта ми днес беше да го запозная по-общо с кадъра, въобще с рамката на длъжността, на функцията и да му разкажа повече за самата компания и за нещата, които правя ежедневно, но честно казвам, един ден не е достатъчен, за да можеш да възложиш конкретни задачи на стажантите. Беше повече опознавателна тази нашата среща днес. Това беше нашето първо участие и за първа година участваме
в инициативата на Junior Achievement. До голяма степен мисията на нашата организация е да вдъхновява младите хора, да стимулира предприемчивите идеи и като цяло да помагаме и подкрепяме бизнеса. Затова днес да имаме млади хора, които имат интерес в бизнеса, за нас беше много ценно. Предизвикателството от наша страна беше времето. Един ден не е достатъчно, за да им покажем всичко, което по някакъв начин се опитахме да им покажем. Днес, например, ние имахме и интервю за работа, т.е. прегледахме един нов апликант за работа. Също така се срещнахме с реален бизнес от София, вършихме си оперативна работа, така че времето просто не беше достатъчно. Най-ценното обаче, което ние извлекохме от този ден, е каква е перцепцията на моите хора в сблъсъка им в първи им контакт с нас. Какво те ни дадоха като обратна връзка. Днес деня протече доста динамично. Започнахме с оперативна среща, преминахме през Общинския съвет, минахме през дирекцията, в която ние сме назначени с моя колега като менеджери за един ден. Бяхме на интервю за работа с кандидат, след което имахме оперативна среща, на която се разпределиха задачите за деня. Имахме динамична среща с бизнеса, като се срещнахме с една от топ 5 компании в определен сектор. След което имахме среща с кмета на София. Най-интересното беше да разбера точно институцията, в която съм, с какво точно се занимава и как помага на бизнеса, тъй като това е сравнително ново звено и тяхната мисия, цел и перспективи тепърва се развиват. И беше изключително интересно да открия този нов сегмент, който показва доста перспективи за бъдещето ни, както на младите хора като мен, които се интересуват от тази сфера, така и примерно на компании, инвеститори, предприемачи, бъдещи лидери, хора, които ще помагат на София да се развива. Беше изключително ценно да видя, че тази агенция играе именно ролята на мостът между инвеститорите и младите предприемачи. Тоест, ако аз някога искам да създам стартъп, аз вече знам къде да потърся информация и беше изключително полезно.